Новата сиеста XXL е по-голяма, по-вкусна и по-засищаща. С пети допълнителен вафлен слой и повече пълнеж. Новата сиеста ви изненадва с един перфектно балансиран вкус. Новата сиеста – перфектният баланс, слещиков и какао вкус. Работя в ресторант и мия чинии. Тези тук измих с една доза скъп препарат. А сега ще опитам новата Фея Плюс. Дори една повече. Фея Плюс мие като скъп препарат, а струва стотинки. Новите Фея Плюс. Блестящо решение за вашите съдове. Всеки ден излизаш навън и вървиш. Без да се притесняваш от малките проблеми. И без да бързаш, но все пак изпреварваш другите. Правиш по нещо, което те плаши, за да се радваш на успехите и да забравиш неприятностите. Танцуваш, спортуваш, пътуваш, флиртуваш, пееш. За да живееш живота, който искаш. Застрахователна компания Юпитер, партньор в полезните решения. Какво ви кара да чувствате косата си суха? Машата? Боите за коса? Климатикът? А какво може да хидратира и умекоти косата ви? Шампуанът Дав с 1/4 хидратиращо мляко подхранва косата в дълбочина, съхранявайки влагата във всеки кичур. Дав. Хидратирана коса. Красива коса. Новият завод на Софарма. Българска фармация с европейски стандарти. Представяме ви удоволствие от ново поколение. 7 Days Штрудел. Снежни парченца от праскова. 7 Days Штрудел. В 3 уникални вкуса. 7 Days Штрудел. Удоволствие от ново поколение. За да бъде кожата красива и жизнена, тя трябва да диша. Крем Дева с витамин С. Витамин С и фруктовите киселини обогатяват кожата с кислород и стимулират естествените й функции на хидратация и възстановяване. И кожата ми е еластична, гладка и нежна. Всеки ден. Всеки ден. Дева с витамин С за красива и жизнена кожа всеки ден. От Робела. Качествена козметика за вас. Очаквайте бон апети. Понеделник – дроб по дервенски и овнешка плешка с булгур, увита в лапът. Вторник – оризова салата с чушки, доматена супа с карамелизирана захар и лучена яхния с бакла и джанки. Сряда – супа от броколи и сирена ементал и средногорско роло от заек. Четвъртък – пире форум и штука върху канапе от спанак. Петък – пирешки такос, ортега и пастел де чоколате. Всеки делничен ден от 9 часа и 30 минути, половин час бон апети Иван Звездев, само по BTV.